6 август е и дойде най-чаканият от нас момент. Отиваме на море с гърмяща рибка отзад. Гърмяща? Да, ей, тая бабичка как ни засече. Добро начало! By the way, за хората, които не си спомнят, на 6 август времето беше ужасно. Цяла нощ валя. И от тук тръгваме на 22 градуса, пък в Гърция, доколкото видяхме, ни очакват 33. Тежка смърт, накратко. Да. За мен е, ти си черен, аз ще прегора там. Аз не гора. Мене понеже ме мързи да карам, взел съм си брат ми за шофьор. Сега минаваме да заредим през едно магазинче за някакви работи и ми паднаха ключовете. Гледнете хора само на какво време тръгваме от България. Това е безобразие за август месец. Тотално. Вече сме на границата. Фокса си прави неговия влог. Какво шанса да не пуснат са на границата? Ами не знам. Ще трябва да разберем. Ако си си объркал документите нещо и си взел грешите, представяш ли си? Сега си взел някаква бележка от Kaufland. Чудът в момента е 12:30, тръгнахме с малко забавяне поради непредвидени обстоятелства, но няма проблеми. Имаме цели 7 дни. Дали този ще оцелее? Къде дали ще оцелее? Минало годишното ти представяне. Значи не говориме за това. И така хора, вече сме в Солун и след малко се отклоняваме към Халкидики. Така че само след около час-два максимум вече ще си печем. Хора, кратко включване. Добро утро! Къде сме вече? Еми... Йей! Събуди се! Буквално викам, абе Фокс да не заспа, поглеждам така от тука и гледам. Фокс, имаме още около 40 минути път от там. Максимум. Айде лека пак. Опа хора, ето го и хотела. Пристигнахме. Навигацията още ми говори. А паркинга къде е? Ми нямам представа, но хотела изглежда много добре. Това ми се изгледа брутално. Точно ето тук. Ето къде отпред да спирай, пред другите коли. Гледайте. Красота. Чистак барсак. Време е да се нанасяме и да удавиме арабина след това. Аз, Илян и господин Фокса. Ние сме в 208 стая. Ако някой някога идва да знае. Така. Хора, това е нашата стая. Окей, добре. Аз съм доволен. Еми, да, то... Какво повече да искаме? Ето тук на царското легло да ставам аз. Да, той е на царското легло. Аз съм на царското легло, точно така. Аз ще съм и там с Илян. Ужас. Вие двамата заедно ще си играете. То даже от тук... Имаш гледка към колата. Да. Супер, имаме си тераска. Абе, добре. Чайте да въртнем малко казино. На да, Фокса на... Да, гледай са, 3 седмици. Почти. 3 за щастие. Няма. Не спечелих. Кофти. След като се настанихме, излязохме веднага да хапнем, като точно до хотела имаше едно брутално местенце за бързо хранене и нямаш как да не си вземем по един гирус. Наярохме се преследата. Рунка, как ще оцениш този дюнер за 4.10? Еми, ял съм и по-хубави, но е много добре в момента. На мен пък ми хареса, не знам. О, друго виждам по-хубаво. След като хапнахме, е време да пробваме и басейнчето. Айде към водата. Добре, окей. Ай, чай, Васе! Скучи с телефона вътре. Васе! Да,
прискачването записа се спя. Днес иначе ще си релаксираме на басейна и утре вече сме към плажа, нали, Фокс? Точно така. Ще пускаме ли на джетовете? Утре ще е мазало, ще гледайте. Гледай са, ще стана Барби. Аз го баранах. Ето е. Ставам Барби. Значи още не се е стъмнило, започнаха да пият. Не, сокче бе. Сокче. Има фреш. Да, да. Ще видим после в права линия колко е фреш. Фокса, за наш късмет гръмна под водата, а знаете, криперите под вода са окей. Не правят ще типуне. Да. A few moments later. Сега ще се извършват фризьорски услуги на терасата на хотела, тъй като Румен има нужда от подстрижка. И брат ми ще се вземе с тази сложна задача, така че неговата коса е в много несигурни ръце според мен. Господине, да ви попитам как се чувствате преди началото на тази сложна операция? Много спокоен. Много е спокоен. В момента проверяваме само. Стигнахме и до по-интересната част. Да не срежем на ушлет. Фейдъл. Добре, добре. Държи правата линия. За момента, да е. Само искам да видите колко не е равно. Кое не е равно, бе, бе? Е, това ще си го правим после, бе. Кога после, бе? Е, тука виж, има един пръст. Да, бе, това ти знам. Не. Поред мене ще останеш шокиран. Абе, ти добре, че го правя. Фризьора даже не предлага измиване. Нека видим крайният резултат и дали той беше сполучлив. Не, още не е готово. Това може да претърпи някакви корекции. By the way, мина около един час. А, нашият клиент е готов. Нека видим и финалният резултат. Какво ще кажете за крайният продукт? Доволен ли сте от резултата и за безплатната подстрижка? Ми колкото за една почивка е идеално. А, за това си за шапка. Не, ти си е част от сета. Добре, добре. Смисъл, не е джапанките, де. Е, да, почти го измих само там. На Фокса нещо се е разсипало в куфара и дрехите са му леш. Гледайте. Гледайте какво става тук. Гледайте какво петно. Ау! Вода джините. Ужас. Хело. Хело. Готови сме. Отиваме на таверна и след това... Отиваме на купон. Любимото място. Ахой, let's go! Последния път Фокса завърши пред вратата с... То пъче по-зле. Кратка пауза преди да излезем от хотела с една изключително яка новина. На 22, 23 и 24 септември ще имаме ексклузивна фен среща в него. Ще има 3 лимитирани стаи, които някои от вас ще могат да вземат. А присъствието ви там ще ви осигури със сигурност награда от яките евенти, които сме организирали. 3 дни прекарано време с мен, ще можем да ходим на плаж заедно, да си говорим на всякакви теми и най-якото е да прекараме време заедно. Като ако се интересувате от резервация, като съм ви подсигурил и отстъпка за престоя там с промокодът MIHEKS, ползвайки който ще имате 10% отстъпка за резервациите. Ако се интересувате, ще имате имейл долу в описанието, на който да пишете и да се погрижите да направите вашите резервации сега. Също не е нужно да плащате цялата сума на един път, за да се потвърди присъствието ви на 100%, трябва да бъде платена 50% от сумата. А до тогава ще има още изненади, така че следете ме най-вече в Instagram. С хората, които ще дойдат, ще се видим там. Така, момчета, гледайте сега женска злоба. Не, ще изпукам. Емили, давай. А, добре, румката ще е. Чай мене, бе. Ме.
Рекордът е колко? Слабо, слабо, трябва да тренираш още. Сега си щупи ръката. 200. Гляй са, давай. Щупи си това. Лек, пази детето. Румка, зена ти е по-сигурно от тебе. Хора, пристигнахме във вторият ни дом. Нали, Фокс? Още първият ден не пропуснахме и да се позабавляваме малко. Като след дискотеката ще видите и едни брутални кадри на нощна фотография, които направих с телефонът ми. Хора, приключихме с едната, отиваме на after party, а Фокса не може да ходи. А чай, аз мислих, че ми приключва. Аз мислях, кака някой ще тръгват мъртви, други не знам как живи. Не, сменяме локацията просто. Той е малкия, той път не е пил, обаче се предаде много рано. Какво правим, бе, какви са ти обратни завои? Шъдът скара. Вичка. В дискотеката. И пиянския глад май ги удари. Вторият дом. Тук е лудница обаче. Дали ще влезем, сега ще видим. Тук за влизане има повече хора, отколкото в моя град. Ами, заради голямата опашка ще пропуснем, но... Да речем сряда, четвъртък или когато идваме, ще дойдем просто по-рано. Значи, изтърваха с карата. Тъжни съм. Пред другата дискотека беше мазало, а ние имаме нужда от сили, така че ще се завърнем. Нали, Румка? Първо, почти цялото видео е заснето с телефонът. Има няколко кадъра от екшън камера и от камерата на Фокса. А първото нещо, което виждате сега, е снимка на луната, направена с максималният зум на камерата. За жалост нямам най-статичните ръце и снимката не е перфектна, но изглежда брутално. След това имаме снимка преди изгрев слънце, която може да се използвате дори за тапет. Като разбира се, тия кадри нямаше да са толкова готини, ако и камерите на телефонът не бяха толкова добри. Като стана дума за тях, той разполага с 4, две от които 10 мегапикселови, една 12 и една 200 мегапикселова. А резолюцията, до която можем да достигнем при видеозапис, е 8K с 30 кадра в секунда. Така че мисля, че вече ви е ясно защо използвам телефонът за основна видеокамера. Пред хотел сме 5.26. Влизаме и лягаме да презареждаме, защото следващите дни ще бъде също тежко. Така че, айде, виждаме се утре. Стигнахме до плажа най-после, след около 1 час на Фокса 5 минути за обработване на корица. Виж, там просто колко много хора е. Ами... Това ще бъде много тежко смърт. Сега, ще бъде най-интересно как ще намерим места. Не. Щото идваме доста късничко. 1 и 11.
И тъй, хора, втория ден беше малко по-релаксиращ и не сме правили кой знае колко интересни неща. Аз малко нямам глас от вчера и нещо изключително интересно, понеже аз изгарям и се мажа адски много и не съм изгорял насам, но искам само да видите тук колко е червено. Пълно безобразие, ама пълно, изобщо не го очаквах. Та-да, аз си пазя тялото и изобщо не съм съобразил, че и тук мога да изгоря. Оле мале просто, оле мале, без коментар. С Фокса ще качваме килограми. Взех си лафа очи, а той... Малко по-очко. Той си взе... Какво беше? Поничка и кадаив. Едно от най-яките неща, когато си тръгнеш от дискотеката късно. Изгрева. Все още не е толкова перфектен и наживо не изглежда толкова светло, но телефонът помага да изглежда по-добре. Кво? Залез, залез, залез! Изгрева, изгрева, изгрева! Значи утре на румката кафето с много мляко. Брахме се! 6 часа и 5 минути. Варвари напред. Ай, Фокс, айде да лягаме. Или? Че лягаме там? Хора, ами, за жалост си тръгваме. Дойде и този ден изключително бързо. 7 дни минаха като... Ей, тъй. Той Фокс се спа навсякъде. Тука. На плажа. На дискотеката. Плажа? На плажа не съм спал. Абе, дремала си. Не. Да, да. Да, да. Не. Иби, трябва да дръпнеме тоя цип и да товариме в колата. Ей, тръгвай си, Фокс. Ние оставаме. Не, това не ми хареса като тебе. Еми, хора, приключи. Вече сме в колата. Така да е, аз съм в колата. Всички останали се качихме, а Фокса и брат ми са все още някъде в хотела и ги чакам да дойдат. Иначе съм хванал хубаво тенче като гледам. В сравнение с преди, а това което камерата ме удари по носа още ми седи. И до тук приключи нашето приключение. Като не съм снимал всичко, защото все пак отирах да си почивам. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, за да не изпускате подобни влогове. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да пръсте лайк бутона и напишете долу в коментарите какви бъдещи влогове искате да гледате. Чао, чао и до скоро!